Днес ще правим желе от кисело мляко и сол. Така, не знам, видях го в YouTube как се прави, но обаче сега ще го правим и ние. Казаха, че първо трябва да се разбърка хубаво, за да бъде като течно. И трябва само кисело мляко и сол. И сол. И вижте кой си имам. Изи яке! Изи. Казва се Изи, хора. Изи. Изи! Изи! Аре слизай долу, че правиш всичко вкусно. Ето, не знам защо развалям киселото мляко за някакво си желе. Добре, мисля, че вече е достатъчно. Ето. Нека всички да излезем от басейна, потом до 3. Хайде сега да дадем купата, майчице. Ето така трябва да седи поне. Помислете, ако ни натопите. Успокой се, Мелка, обещавам, че няма да лъжем. Не точно така. Мисля, че толкова стига. Защото няма да се получи. И казаха след това пак да разбъркаме. И казаха, че това става за ядене. И после трябва да сложим малко вода, на така. И чакайте да сложа още малко мляко, за да не стане много водно. Хора, гледайте вече как стана. Вече не е така. Да, значи вече няма да бъде така. Хора, между другото, фен срещата ни ще започне точно на 6 декември, точно когато моята приятелка има рожден ден. На 6 декември започва в 13 часа 00. Демек 1:00 на обяд. Така че не забравяйте, ако искате да сте там, заповядайте и ще бъде в мола в Плевен. Ако сте тук, заповядайте! Ще давам автографи, ще подписвам, ще има плакати, ще има книги, всичко ще има. Така, хора, сега трябва да сложим малко вода от моя термос. Чакайте да го сложа. Няма къде да жива. Ето, отварям. Стига, защото стара ужас. Ето, хора. Майко! Сипах малко вода и гледайте, то стара гъсто вече. Дали ще се получи? Вашите добър избор. Лакер. Изпълнени с добро. Да, май ще се получи. И сега слагаме най-последната част сол. Майчице! Продължаваме с намаление до минус 40% на всичко до 30 ноември. Само на Дървас Бегия и Дървасак. Много солено, бе! Много солено! Между другото, не е зле. И това желе става за ядене. Това желе, хора, казваме, че става за ядене, но после те става малко лъшо. И става малко лъшо. Добре, хайде да го пробваме на 3, 2, 1. Не може да докосвате един предмет наведнъж, който получи най-много печели. Момичета, разслабите си шапките. Не знам колко да му дам. 1, 2, 3. Хора, ма това не е като желе.
Това не е желе. Това е просто Ариан! Това е Ариан! Чакайте хора, сега имам да сложа една друга поправка, да видим дали ще хубаво. Бъде хубаво, ако ще елате с мен, за да не чакате дълго време. Да съм казала, нямам ти да береш? Взех я. Между другото, казаха, че ако искат, може да си вземат и такова. Шарна сол. Сега вижте чак как е отворена. И така, че дайте е така. Ама твоето е друго, добре, ти си мъж, аз да се съгласитам така с теб за какво? Не може ти мене да му бъде. Сложих. Ето. Но аз не мога да бъде, да бъде. Ма ти за какво ми звънна? Виждате. Сложих. Защото майка хора сега това дали ще стане вкусно. Това желе. Вижте как като трябва да стане като Ариан. Айде, на 3, 2, 1. Сега да видим Ти за какво ми звъниш и ми затваряш? Андрей Флора, върнете се при Казала си ми добре, айде. Ма ти за какво ми звъниш? Хора. Не мога да те разбера. Не ме нервиш. Това сега има вкус на шарена сол. Добре. Коката на Не Амелия. ме нервиш. Едно. А да нямам да... Но това желе Ти защо се заяждаш с е мен? много хубаво. И наистина е желе. Какво Ето. си направя? Какво ти казах нещо? Наистина е желе, хора. Ми нормално е да си нямам доверие, бе, добре, нормално е. Ти с нощи други песни пия? Ям желе за ядене! Чао!